Здравейте всички потребители на VBox. Сега ще ви покажа как да направим ефекти на iPhone, или по-точно камера ефекти на iPhone. Първо стартираме Photoscape. От тук давам на редактор. Избираме снимката. От тук давам на обект, фото. Избирам тази. От тук давам малко настроение. Работния фото. Давам запиши. Окей. Сега избирам пак същата снимка. Тук имам реплика. Побърках, извинявам. Тук имам на фото. Реплика. Окей. Тук запиши. Това беше всичко, надявам се да съм бил полезен. Благодаря.